Две планински спасителни акции днес под връх Жълтец в Стара планина и под връх Мусала в Рила. Какво разказа оцелелият в Стара планина? Може да задам въпрос към мобилните оператори, защо, когато ми показва, че има обхват, не мога да свържа дори с 112. След повече от месец онлайн обучение, учениците от 1 до 4 клас се върнаха в училище. Кога ще се върнат в клас всички останали? Скандален запис. Президента Доналд Тръмп притискал щатски секретар да му намери 12 000 гласа и да преизчисли резултата от вота за държавен глава. Здравейте! Вие сте с новините в 18. С плаха надежда започва емисията ни днес. Тенденцията в развитието на епидемията от коронавирус в страната върви надолу. Това заяви главният здравен държавен инспектор Ангел Кунчев в интервю за БНТ. В първия работен ден за годината в България пристигна втората партида с антиковид ваксини. 25 000 дози, достатъчни за имунизацията на над 12 000 души. А Великобритания, първа в света, започна вакцинация с препарата на Оксфорд AstraZeneca. С надежда, че вървим към постепенно разхлабване на мерки. Ясли, детски градини и начални училища отвориха присъствено. Повече по тези теми след минути в емисията, защото две планински спасителни операции приключиха днес под връх Мусала в Рила и под връх Жълтец в Стара планина. Въпреки лошото време, над 12 спасители от Пловдив, Карлово и Сопот все пак проведоха акцията в Стара планина. Знаете, след подхлъзване в района на връх Жълтец загина 45-годишен мъж. Спасен е приятелят му, който днес разказа, че в продължение на 3 часа не е успял да се свържи с телефон 112, въпреки че е имал обхват. С оцелелия и спасителите разговаря Станислава Христозова. Здравей, Станислава, какво още можеш да ни разкажеш за инцидента и за спасителната акция? Добър вечер! За съжаление, пореден инцидент над Калофер в Стара планина с фатален край. Около 14.30 часа тук в местността Паниците над град Калофер бе свалено тялото на загиналия турист. На място бяха екипи на районно управление Карлово, съдебна медицина Пловдив и екип на спешна помощ, които констатираха смъртта му. В операцията днес участваха 8 спасители от Карлово, Калофер и Пловдив. Те успяха да завършат успешно спасителната акция благодарение на служителите от телевизионната кула на връх Ботев, които са съдействали със специализирана техника, за да достигнат до мястото на инцидента, въпреки ураганния вятър. Минути след приключване на спасителната операция, приятеля на загиналия диджей от Варна, който също така бе свален с спасителите, каза, че не са успяли да се свържат в деня на инцидента в продължение на часове по цялото било. От заслон Ботев до мястото на инцидента направен е бил опит и да се осъществи контакт с потерпевшия, но за съжаление неуспешен. Въпреки, пак казвам, че са имали обхват, така твърди приятеля Георги Георгиев. Какво обаче още разказа той и началника на планинска спасителна служба Дамян Чолпанов по темата, вижте. Може да задам въпрос към мобилните оператори, защо, когато ми показва, че има обхват, не мога да свържа дори с 112? Обхват има, но не може да се свържим с 112 дори. Лошата екипировка ли ни? Причина за инцидента. Щом съм здрав, проблема не е екипировката. Вятъра беше ураганен, мъглата гъста, ама благодарение на колегите от радио телевизията, да им благодаря, особено на техния професионалист Ангел. Ако не беше той, този човек, не се знаеше колко време ще да стои там. Какво направи той? Как ви се действа? Ами, общо взето стигнахме до местото, което трябваше да стигнем и да извлечем тялото нагоре. Хората много подценяват планините и дано се вземат поука и този път, защото вижте човека, който е бил, ходи с обувки, все едно е тръгнал в парка на разходка по централното било на Стара планина, където дори и опитни алпинисти и катерачи загиват. Георги Георгиев също така отказа да разкаже точно какво се е случило след приключване на спасителната акция. Той бе отведен за разпит в районно управление Карлово.
Станислава Христозова за инцидента и акцията в Стара планина. Сега към планина Рила, където туристи също изпаднаха в критична ситуация. Спасителната акция там продължи почти 24 часа. Започна вчера след подаден сигнал около 15.30 часа за бедстващи в района на върховете Близнаците и завърши в късния следобед днес. Един от туристите е наранил коляното си и не можел да стигне крайната точка на маршрута хижа Гранчар. Ако температурите бяха по-ниски, при чакане 7 часа за помощ, можеше да доведе, разбира се, до много по-лоши последствия. Спасителите бяха на върх Мусала в 12 часа и докато се върнат обратно, някъде към един и нещо се бяха върнали обратно вече с пострадалите на върх Мусала, защото това беше единствения така възможен вариант е да нощуват някъде на топло. И на сутринта почнаха една много тежка акция с спускане на човек с наранения крак по парапета до заслон Ледено езеро. Днес учениците от 1 до 4 клас се върнаха присъствено на училище, с изключение на децата, чието родители изрично предпочетоха онлайн обучение. По думите на образователния министър, има вероятност от 18 януари и останалите ученици от 5 до 12 клас да започнат поетапно връщане в клас. По темата работи Еляна Димитрова. Еляна, все пак, колко деца предпочетоха да останат на онлайн обучение и кога ще стане ясно как ще учат и кога ще се върнат в клас останалите ученици? Здравейте! След повече от месец онлайн обучение, учениците от 1 до 4 клас днес се върнаха присъствено на училище и, ако мога така да кажа, имаха своеобразен първи учебен ден. По данни на Просветното министерство, само 703 от общо 247 000 деца в началния етап ще останат на обучение от вкъщи по желание на техните родители. Мерките за безопасност в училищата ще продължат да се спазват, учителите ще продължат да носят маски, а там, където педагогическите съвети са решили, децата също ще бъдат с маски в часовете, но повече подробности вижте следващия репортаж. Радвам се, че съм тук, защото харесвам да съм с моите приятели и защото тук се учи по-лесно. Вкъщи на дистанционното как беше? Не ми харесва. Не научаваш много неща. О, да, се чувствам прекрасно. За нас е много по-приятно да работим с децата. Самата среда прави учебния процес доста по-адекватен. Масовата имунизация може да започне в края на февруари или началото на март, като с приоритет ще са възрастните хора на 65 години. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов. Тази сутрин пристигна втората пратка с ваксини срещу COVID-19. Те отново ще бъдат за медиците на първа линия. С самолети в хладилни чанти с сух лед ваксините пристигнаха в столицата. Този сух лед може да издържа в рамките на 5 дни. Камиончетата, с които ще тръгнат, не поддържат температурен режим, тъй като той не се изисква, когато ваксините са в тези кашони с сух лед. След 10 дни се чака трета пратка с още 25 000 дози. Други 35 000 ще пристигнат до началото на февруари. Така най-късно до 2 седмици, според Здравното министерство, ще приключи вакцинацията на медиците на първа линия. След като завършим с първа фаза, ще започнем веднага с стартирането на втора фаза, а именно домовете за възрастни хора и българските учители. Все още не е ясно колко от учителите и хората в домовете са пожелали да бъдат вакцинирани. Така наречената масова вакцинация ще започне в края на февруари или началото на март, стига да има достатъчно ваксини. Ще започнем да създаваме логистиката за това до края на този месец. Масовата вакцинация ще стартира с възрастните хора, както няколко пъти подчертах. Ние сме длъжници към възрастните хора. Ще бъдат осигурени ваксини за всеки български гражданин, който има желание да се вакцинира, увериха отново от Министерството. Ще бъде създадена и организация за хората без лични лекари. За тях ние ще организираме такива имунизационни пунктове, дали ще бъдат в Резия и дали в някое на удобно място за хората, в някоя от ДКЦ-тата.
4 леки до умерени нежелани реакции след поставяне на ваксината са докладвани в Агенцията по лекарствата. Болка съобщава един от участниците при вакцинирането. Също така е имало при един от тях замайване, което е било преходно за 15 минути. Третата също е за болка локално при мястото на приложение. И четвъртата е за леко повишаване на температурата. От летището ваксините отпътуваха за Пловдив, Варна, Бургас и два пункта в столицата. Продължаваме с лекарите, но имаме намерение да включим персонала на социалните домове, както евентуално по-нататък и учителите. В този месец пак ще е динамична ситуацията, защото ще се налага да включваме и от следващите фази вероятно хора. Ще завършим фаза 1, в която влизаха лекари, медицински сестри, фелдшери, санитари, стоматолози, фармацевти. Всички тези, които са на първа фаза, това са ваксините, които пристигнаха за тях. От тези 5 точки в страната, ваксините ще стигнат до всички 28 области. Румъния премахва задължителната 14-дневна карантина за влизащите от България. Решението е взето от Националния комитет за извънредни ситуации в страната, който актуализира списъка на рисковите държави. А в Европа вече се чуват недоволни гласове, че имунизацията върви твърде бавно и количествата ваксини не са достатъчни. Германски политик критикува Европейската комисия за подбора и количествата на видовете ваксини. С нетърпение се очаква на 6 януари Европейската агенция по лекарствата да одобри и ваксината на Модерна. Великобритания вече прилага втора ваксина. Каква е ситуацията в Европа, разказва Фани Аронова. Безпрецедентната масова кампания започна на 27 декември с агитации за ползата от ваксината срещу коронавируса, за да се ваксинират повече хора. Брюксел обяви, че одобреният препарат на Pfizer и BioNTech ще бъде разпределен пропорционално между 27-те страни и са осигурени достатъчно дози за цялото население на Евросъюза. Вакцинирането ще ни помогне да се върнем към нормалния живот. Когато бъдат вакцинирани достатъчно хора, ще започнем да пътуваме, да се виждаме с приятели и роднини и да празнуваме нормално. Оказа се, че има и други проблеми, сред които е организирането на кампанията. Френските власти понесоха критики, че не са подготвили масово имунизиране, каквото започва в Германия. В Германия се опасяват, че отделените за страната количества са недостатъчни. Съоснователят на BioNTech Югюр Шахин каза пред авторитетното списание Шпигел, че ваксината на германската компания е одобрена късно в Европа, а Европейската комисия е поръчала твърде малко количество от нея. BioNTech ще изгради нова производствена линия в Германия, но забавянето на доставките е факт. От Брюксел не приемат критиките за грешна стратегия. Европейския съюз създаде разнообразно портфолио от почти 2 милиарда дози. Когато преговаряхме с 6-те компании, нямаше гаранции кои ваксини ще бъдат одобрени за употреба в Европейския съюз. За да се справим с това, стратегията ни беше да развием портфолио с ваксини от различни компании, за да се увеличат шансовете, че поне една от тях ще бъде одобрена. Отвъд Ла-Манша в Великобритания вакцинирането започна още на 8 декември, а от днес се прилага и втора одобрена ваксина на компанията AstraZeneca. Ваксината е всичко за мен. Само с нея може да се върнем към нормалния живот. Премиерът Борис Джонсън се похвали, че вече 1 милион британци са получили първата доза. В същото време експерти критикуваха решението да се удължи 4-кратно срокът за повторно вакциниране, за да се обхванат повече хора. Недоразумение предизвика и неясна препоръка на здравните власти, от която излиза, че се допускат дози от различни ваксини. България най-добре управлява финансовите, икономически и здравни мерки в кризата, заяви премиерът Бойко Борисов във Варна. Страната ни започва новата година с най-нисък дефицит и дълг в Европейския съюз. Борисов призова към оптимизъм, тъй като ваксините и мерките дават резултат. До момента правителството е платило 11,5 милиона лева за безплатна вакцинация, обяви премиер. Изрази увереност, че страната ни се справи успешно с COVID-кризата. Българските лекари се научиха вече да лекуват, да го наречеме. Март месец, когато затворихме за първи път, ние не знаехме какво да правиме. Света не знаеше какво да прави. Но сега вече, за радост, в пъти са повече оздравелите, ваксините, учениците, и се надявам в следващите месеци да се възвърне нормалния ритъм на живот след провеждане на вакцинацията.
Ниската заболеваемост позволява отмяната на някои противоепидемични мерки, които са по-либерални от въведените в повечето европейски страни. България е на 24-то място по заболеваемост от 27 страни членки в Европейския съюз, подчерта премиера. България започва новата година с най-ниски дефицит и дълг в Европейския съюз. Се оказва, че България най-правилно управлява финансите, икономиката и здравните мерки по време на кризата. Само във Варна са съхранени хиляди работни места заради социално-икономическите мерки на кабинета. Тук във Варна сме запазили 10 хиляди работни места общо с мярката 60 на 40 и 22 милиона лева са платени. Премиера заяви, че автомагистрала Хемус се строи и проекта е необратим. Обещал съм им на Варненци Хемус и мога да кажа, че се строи на Марс. Във Варна премиера посети предприятие за електродомакински уреди, което е приватизирано през 90-те години. Баща ми е да купи на майка ми дълга и раковец, печка. Такава радост беше у нас. Социалистите като говорят, какво било? Било е радост за москвич и за раковец, печка. Във варненския квартал Аспарухово е изградено вече и ново рибарско пристанище. Тук беше бунище. Точно така, да. Тук беше бунище. Сега как изглежда. Въпреки пандемията, над 7 милиона и 200 хиляди лева са дадени и за ремонт на спортния комплекс в квартал Владислав Варненчик. И още теми от деня. Да се направи одит на машините за гласуване от независими експерти. За това настояват от Демократична България. Искат още наблюдателите да имат достъп до флашките с протоколите от машините, както и да бъдат оповестени параметрите по договора за доставка на машините. От ЦИК обясниха, че ще отговорят на тези искания, след като бъдат обсъдени на заседания на комисията. От Демократична България набират наблюдатели и застъпници за изборите в кампанията си «Ти броиш». Целта е да направят вота по-прозрачен. Казаха, че са готови да си сътрудничат с отровното трио Мая Манолова за опазване честността на вота. Внесохме писмо, с което искаме ЦИК да осигури прозрачност на всички параметри и условия по договора за доставка на машини, защото в момента този договор, използвайки оправданието за търговска тайна, този договор е абсолютно непрозрачен. Скандален аудиозапис, в който американският президент Доналд Тръмп притиска щатския секретар на Джорджия да му намери близо 12 000 гласа, беше разпространен от Вашингтон Пост. На записа Доналд Тръмп настоява, че е спечелил изборите в Джорджия и се позовава на слухове, че има унищожени бюлетини, а машините за гласуване в един конкретен окръг са били изнесени. Държавният глава дори заплашва щатския секретар с правни последици, ако не му осигури гласовете. По време на разговора самият държавен секретар повтаря, че Байден честно е спечелил в Джорджия и заявява пред президента, че се позовава на неверни данни. Избраната за вице-президент Харис обвини Доналд Тръмп в злоупотреба с власт. Британски съд отказа да екстрадира основателя на сайта WikiLeaks, Джулиан Асанж, по искане на Съединените щати. Основанията на съдята са опасения за живота и здравето на Асанж. Австралиецът страда от аутизъм, депресия и е склонен към самоубийство. 49-годишният журналист е издирван за публикации на класифицирана информация през 2010 и 2011 година. Според Вашингтон, това е нарушило закон и е заплашило живота на хора. Според Асанж, процесът е политически мотивиран. Той се укрива в посолството на Еквадор в Лондон, където прекара 7 години. През април миналата година Асанж беше преместен в британски затвор за нарушаване на условията по гаранцията, въпреки че отправените по-рано обвинения за изнасилване срещу него отпаднаха. Съединените щати имат 14 дни за обжалване на днешната присъда. И още новини от България. Агресия и стрелба на пътя. 18-годишен софиянец е в ареста, след като е прострелял с газов пистолет, за да сплаши друг млад шофьор. Инцидентът се е случил в Пловдив. Сега повече подробности очаквам от репортера ни Нели Ангелова. Здравей, Нели, към теб. Здравейте и от Пловдив. Сигналът е получен на телефон 112 малко преди 21 часа снощи. Ние се намираме точно на мястото, където се е случила и стрелбата.
Единият шофьор е на 18, а другият е бил на 19 години. Работи се по версия, че причината за спора е именно отнето предимство и засичане на движението. Двамата шофьори са се преследвали през няколко улици и основни булеварди в града, а точно на моста зад мен, булевард Васил Априлов, 18-годишният е стрелял в движение с газов пистолет, за да сплаши другият шофьор. За да избегне по-сериозен спор обаче и контакт, другият шофьор, 19-годишният, е поел веднага надясно по връзката за булевард Марица. Стрелецът е задържан на входа за Стеноградско шосе. В пистолета тогава по време на ареста е имал още един патрон. Оръжието е законно притежавано, а тук е моментът да припомним какъв е режимът за притежаване на газови оръжия у нас. Той може да се каже, че е доста либерален, тъй като единственото, което е необходимо да се направи, е в 14-дневен срок, след като е придобито и купено такова оръжие, да се регистрира в районното управление по местоживеене. Според очевидци, в колата на стрелеца е имало и две момичета. Всъщност това, което версията, по която се работи, е, че именно те са били заедно, шофьорът и тези две момичета, на купон в София, а той трябвало да ги прибере в Асеновград. Неговата книжка е придобита съвсем скоро, на 30 ноември миналата година. Колата, с която са се движили, е на баща му. В момента разследващите проверяват и видеонаблюдението в района. Ако се докаже участие в гонка, всички участници в нея подлежат на санкция от 3000 лева, ако това е първо нарушение, и отнемане на шофьорската книжка за 12 месеца. Ако нарушението обаче е второ, глобата скача на 5000 лева. Ние се опитахме да говорим с 19-годишният младеж, когато е стреляно, но той отказа коментар по случая. Нека да чуем обаче коментара на Пътна полиция Пловдив. Работим по всички данни за установяване както на нерегламентираното поведение на двамата водачи при движението им през улиците и булеварите на град Пловдив, така и допълнителни данни, които биха довели до изясняване на тези обстоятелства. Установено е, че пистолетът е газов, законно придобит и в регламентираният срок е регистриран. Нали Ангелова, благодарим ти за изчерпателната информация за инцидента в Пловдив. Ние продължаваме от студиото с още една новина с съдебен адрес. Кристиян Николов отново иска да бъде освободен от арест. Той вече е подсъдим за катастрофата, при която загина журналиста Милен Цветков. Пети състав на Софийския градски съд с председател съдия Веселина Ставрева ще гледа молбата на Николо в петък. На 18 декември Софийската градска прокуратура внесе в съда обвинителни акти срещу младия мъж. Делото е разпределено именно на съдия Ставрева и нейният състав ще го гледа и по същество. Това е поредната молба на Кристиян за промяна на мярката му за неотклонение. Последно съда отказа да го пусне от ареста през ноември. Още новини и на нашия сайт. Нашите зрители знаят, че могат да намерят там. Така се разделяме, защото започва предаването още от днес. Нови обратите на въдвиждане.